Здравейте, приятели! Казвам се Марина Велева. Днес искам да поговорим по-подробно за компания Atomy. Компания Atomy беше основана на 1 юни 2009 година. Състоя се официално откриване в Южна Корея. Днес имаме 27 официално отворени задгранични клона и можем да работим в повече от 50 държави, включително целия Европейски съюз. Концепция на Атоми е абсолютно качество, абсолютна цена, което означава, че вие получавате максимално високо качество на продукти на минимална цена. История на Атоми започна от мечтата на един интересен човек на име Пак Хан Гил. Той създаде глобален международен онлайн магазин с широка гама от премиум продукти на достъпни цени. Справо можем да наречем го реформатор, защото за първи път света успя да направи невъзможното възможно. Концепция, която се нарича абсолютно качество на абсолютна цена, е уникална, благодарение на което Atomy демонстрира стабилен ръст на товарооборот вече 15 години наред. Нека да разгледаме динамика на развитие на Atomy. Повече от 3000 компании, които се занимават с мрежов маркетинг, нито една съществуваща в момента компания не е успяла да достигне годишен търговски оборот от 1 милиард долара през първите 8 години на съществуване. Тук можем да видим общ оборот, който направила компания от 2009 до 2019 година. За първи 11 години това са 6 милиарда долара и за следващи от 2020 до 2023 още 6 милиарда. Това е единствена компания, която за 4 години показва такъв голям ръст на оборот. Atomy е онлайн магазин от затворен тип. Да може да пазарувате в този магазин, трябва да имате покана от вече регистриран партньор. Atomy е затворена платформа, от която можете да пазарувате всички необходими продукти за вкъщи, както всички други платформи, които сме знаем, eBay, Wildberries, Alibaba и така нататък. Но Atomy дава кешбек и предлага да участвате в партньорска програма, в която можете да изграждате мрежа и да получавате допълнителни доходи. Atomy е организирал своето производство в един от най-добрите света заводите. Завод се казва в Колмар, намира се в Южна Корея. В този завод също така произвеждат такива известни корпорации и маркети като Amway, Mary Kay, Lancome, Chanel, Sephora, Estée Lauder и много други компании работят в кооперация с завод Колмар. Косметика и продуктите за здравето на Atomy се произвеждат в същия завод, като познатата на всички луксозна косметика, но цените са несравними. По този начин Atomy не харчи пари за рекламата, а качественият продукт се продава през препоръка, а не чрез скъпа агресивна реклама, която позволява намаляването на цената на крайния потребител. Корпорацията Колмар има своите заводи и извън Южна Корея и неведнъж била награждавана с престижни награди в Корея за рекордни обеми в износ на продукти, защото нейните продукти са търсени по целия свят, имат международни сертификати за качеството и самата корпорация Колмар разработва технология за извличане на компоненти за косметика и хранителни добавки от суровини, без да губи своите свойства. Корейско качество ценно в целия свят. Нека да разгледаме какви са продукти представя компания. Първо, което това е хранителни добавки. Искам да обърна вашето внимание на продукт номер 1 Хемохим. Това е хранителна добавка за подсилване на вашия имунитет. Хемохим продукт номер 1 по износ от Южна Корея в категория на хранителни добавки за имунитет. Даже повече от корейски женшен го харесват този продукт. Хемохим е ексклюзивен продукт, който не може да намерите в нито една друга компания. Хемохим е уникална хранителна добавка за възстановяване на имунитета, жизнена енергия, физическа издържливост при стрес и умора. Препоръчва се на хора с слаба имунната система, за възрастни хора, страдащи от преумора и стрес. Това е смес от билкови екстракти, които помагат за стимулиране и поддържане на вашия имунитет.
Тази хранителна добавка беше разработена по поръчка на Здравното министерство на Корея от Корейски изследователски институт за атомна енергия, съвместно с онкологична клиника на Република Корея. Също така Атоми предлага натурален червен джиншен, както в стикчета, така и в формата на желе, пробиотик, омега-3, спирулина, желе от нар, лютеин, това е хранителна добавка за вашите очи, желязо, нехемово желязо много лесно усвояемо за вашия организъм, витамин С, турмацин, хранителна добавка за здрави стави и много други продукти. Освен това, Атоми предлага косметични комплекти за грижата за вашето лице. Първа серия, на които искам да обърна внимание, е Absolute Selective серия, която се състои от тонер, лосьон, серум, ампула, подхранващ крем и околоочен крем. Atomy Absolute Selective е серия от косметични продукти, които се фокусират върху подобряване на кожата и забавяне на процеси на старение. Това е серия номер 1 в категория Anti-Age. Научните разработки на Атоми в областта на дерматология са насочени към премахване на признаците на старение. Абсолют прави кожата вашата по-красива, по-енергизирана и придава еластичност, правейки видимо по-млада. Тази серия достигна продажбите надхвърлящи 1 трилион корейски вон. Това означава и показва истинска любов от страната на потребители към този продукт. Тя спечелила награда на Крал Сежонг, е първия в косметична индустрия продукт, който получава такава награда за технология, конкурирайки с патентите от индустрия като технологии в авиация и инженерство. Също така, Atomy предлага Absolute Snow серия, която е насочена както в борбата с признаците на старение, така и в работа с пигментни петна. Absolute Snow серия дава избелващ ефект на вашето лице. Серия The Fame, първата серия косметична от Atomy, която излезе на пазара, също така много хубав, дава невероятни резултати за млада кожа, съдържа доста голям концентрат от хиалуронова киселина и натурални съставки. Серия с азиатска центела, която е перфектна за чувствителна кожа. Акне Експерт серия за проблемна кожа. Вечерна грижа. Това се спа за вашето лице. Това е спа грижа за вашето лице, която може да правите вкъщи. Преди да нанасяме и да хидратираме нашето лице, трябва да обърнем внимание на правилно почистване на лице. Искам да кажа, че всеки, който за първи път докосва се към продукти на Atomy, да обърне внимание точно за правилно почистване на кожа. Следваща категория продукти, които предлага компания, е декоративна косметика. Обърнете внимание, че само Atomy предлага 5 тона различни кушони за вашето лице. BB кремове, както универсален BB крем, така и Absolute BB крем, който дава и анти-ейдж ефект. Различни видове на спирали, както за обемни мигли, така и с удължаващ ефект. Бронзер, различни цветове на червила, балсами за устни с SPF защита, 3D хайлайтери, моливи за вежди, очна линия. Atomy има голям асортимент от продукти за лична хигиена. Това са комплекти за измиване на коса, комплект Scalp Care, шампуан и балсам, който нежно и внимателно почиства косата и кожата, възстановява баланс на кожата на главата, благодарение на уникална смес на билките. Също така Абсолют комплект, който включва шампуан, балзам и маска, комплект с протеини, подходящ за боядисана коса и изтощена коса, билкова серия, която включва само натурални съставки в самия продукт. Продукти за лична хигиена, сампуни, четки за зъби. Както знаем, четки за зъби на Atomy продават се във всяка една секунда някъде по света.
пасти за зъби, натурални пасти с прополис, които се грижат се за вашата устна хигиена, стоки за дома. Атоми има голямо разнообразие за продукти за поддържане на чистота вкъщи, таблетки за съдомиялня, прах за пране, кърпи за пране, препарати за миене на съдове, домакински гъби, гъби от нержавеема стомана, домакински ръкавици, термос, Атоми. Освен висококачествени продукти, които предлага Атоми, Атоми предлага и партньорска програма. Нека да говорим за предимства за участниците, които включват се в партньорска програма. Първо, на което трябва да обърнем внимание, че регистрация в Атоми е абсолютно безплатна. Нямате минимални суми при поръчка. Може да поръчвате и само един артикул. В Атоми ние пазаруваме само когато имаме нужда и от тези продукти, от които имаме нужда. Няма месечни изисквания за лични обеми, без автоматични плащания. Нямаме ежемесечни задължителни пазарувания, както в повечето компании с мрежов тип. В Атоми ние пазаруваме само когато искаме. Единствено изискване е един път на година да поръчаме поне един продукт, нашия акаунт да остава активен. Няма ограничение на товарооборот по нива. Това означава, че всички партньори, които пазаруват под нас, образуват нашия групов оборот. Вашето партньорското ID е валидно по целия свят и вие можете да пазарувате от различни държави и по същия начин да изграждате вашата мрежа в над 50 държавите по света. Бизнес се предава се по наследство до 3 поколения. И няма да забравяме, че пред нас отворен глобален пазар, ние можем да работим с хора по целия свят. Малко да поговорим откъде се печелят се пари в Атоми. Системата на Атоми представлява бинарна система, което означава, че вие имате вашата лява и дясна страна. Под вас директно можете да регистрирате само двама човека. След това всеки един партньор регистрира се отдолу, от лявата или дясната страна. Когато вашите партньори запознават се с продукти, пазаруват, те образуват вашия групов оборот. Групов оборот от лява страна и групов оборот от дясна страна. Също така ние имаме нашия личен оборот, PV точки, които никога не изгарят и с натрупване. В Атоми съществува 3 вида бонусно възнаграждение. Първо, което е спонсорско възнаграждение при затваряне на бинарни стъпки, което зависи от вашето ниво на дистрибуция. Вие може да бъдете търговски представител, агент, специален агент, дилер или ексклюзивен дистрибютор. Втория вид на възнаграждение е майсторско възнаграждение, което зависи от майсторско ниво, което сте покривате от 1 до 15 дата или от 16 до края на месеца. Съответствено, ако изпълнявате условия на маркетингов план, вие можете да стигате различни рангове. Sales Master, Diamond Master, Мастер Шаронска роза, Star Master, Royal Master, Crown Master и Imperial. Третия вид възнаграждение еднократно, когато за първи път постигате ранг, вие получавате както подаръците от продукти на Атоми, така и парично възнаграждение в зависимост от ранг. Тук може да се запознаете с по-подробно. Голямо предимство, което предоставя компания Атоми, че при закупуване на потребителска количка в Атоми ние получаваме качествени продукти и можем да създаваме пасивен нарастващ доход. В разликата от всички други магазини, където никой не ни връща цената на нашата потребителска количка и по-малко от възможности за създаване на пасивни доходи. Какви са първи стъпки с вашия спонсор? За всеки активен партньор има голямо значение кой е вашия спонсор. Първо, което той помага да създаде акаунт в Атоми. Той помага да оформи първата поръчка и да изберете вашата потребителска кошничка. Когато сте получили първи продукти, пробвахте ги, ползвали, харесахте продукти, вие може да споделяте вашите резултати от продукти.
и съответно да каните нови партньори. Вашия спонсор трябва да ви помогне и да обясни как да регистрирате нови партньори. След това трябва заедно да попълните жизнен сценарий за следваща година. В Atomi има безплатно обучение, в което може да се включите, предоставено директно от компания, така и от вашите висшестоящи спонсори. И една от много важни стъпки да знаете как да направите списък с имена, да научите се да каните хора на събитие и да регистрирате нови партньори. Ако все още нямате регистрация в Atomi, пишете ми на лично съобщение да създадем вашия акаунт на онлайн платформа Atomi абсолютно безплатно и да започнете вашето пътуване в тази интересна компания.